Седя и си мисля, хората колко са разкрепостени. Много ли, малко ли. А гледайки това кенче, чакай да не му правим реклама, гледайки това кенче, се чудя, използват ли българите секс играчки? Тоест темата табу. Ами, проверката е висша форма на доверие, така че изхвърлям това кенче. И отивам да питам хората. Айто! Здравейте, пичове, изглеждате подходящи за темата днеска. Аз съм ще гледал. Сега ще гледаш и себе си в YouTube. Как сте със сексуалния живот? Има или няма просто? Има. Защото нашата тема е за секс играчките днеска. Дали някога сте срещали жена, която иска секс играчки? Ако сте срещали, какви секс играчки по дяволите искат нашите български жени? Ми, до сега не са ми споделяли, нали, че искат секс играчки, но не знам, предполагам, че всяка една жена иска секс играчки, защото като си е сама в тях. И няма кой да я оправи така и си я използва. Как е сексуалният живот при тебе, приятел? Брат, много слабо развит, никой не напуска, в днешно време няма животът е много тежък. Аз сега те питам, с тия жени, с които си спал, предполагам, някакви порядъчни момичета. А? Брат, за всяка една от тях имам дупка на колана. Може да ми видиш дупките на колана. Така, продължава ти назад, ама няма да се обръща. Това означава, че си спал с 7-8 жени до този момент. Имам още два колана в нас, не знам как да го кажа. Има ли сексуален живот при тебе или няма? Еми, има. Да, каквото дойде. Да. А ти примерно мечтал ли си някога да вържиш някоя жена да й направиш нещо по-така екстравагантно или не? Правил съм го, обаче... Има ли по-разкрепостени при тебе или сега, защото си по-малък, момичетата на твоята възраст са такива по-спокойни и не... Така, те повечето на моята възраст са по-разкрепостени, отколкото по-големи. Така ли? Да. Какво искат толкова, какво правят? Всичко, брат. Къде си искаш, там. Да, бе. Да, бе. Е, дай един пример, къде е кула, къде е това, където искам. Същото, брат. На тебе ти се случва? Да. И какво стана, каква е тази история стана? Е, отивахме да гледаме филм, стана скучно и... С устата си поиграхме. Така ли? Да. Сега хората ще кажат, его този е прекалено малък, за да прави секс и да разбира секс живота. Какво кажеш лицето? Момчета на 19 години. Момчета на 19 години. Сигурен си, че той не е действен. Аз съм убеден. Той е бил първия, но за това сигурно. Гледаме за някакви играчи, които смятам, че могат да отговорят и желателно да са над 16. Въпреки ни всякакви неща сме виждали. Как си пръвно с тия бицепси в пръвно сексуалния живот? Много добре. А? Защото нашата тема в момента е използва някога, използвали сте пръвно гадже, което е имало секс играчки? Използвали сте някога секс играчки? Разбира се, то всеки един мъж. Предполагам, че всеки един нормален е средностатически мъж. Няма ли някакъв проблем? Примерно, че искаш да използваш някакви брата, а? Не, няма. Ви секси... Разнообразен. Еми тя дойде и си заобикнах една приятелка в нас. И при което тя дойде така облечена като секретарка малко. Защото знае, че аз нали така обичам повече такива неща. И дойде така. И... За кафе? Не за кафе, тя си знаеш, що идва. Не, ти ли си иска първо някой да я вържеш, да вземеш едно дилдо, нещо? Чатпат. Случва се, да, чатпат. А при тебе случва ли се нещо сходно? Има ли някога... Още такива мръсници не съм да си чул. Съжаление? Да, не съм. Няма да път да ти се случи. Няма да но. Брат, според мене, ако ползваш секс играчка, ако жената ползва секс играчка, докато е с тебе, имаш проблем долу. Добре, да, ама примерно белезници, това проблем ли е с мен, ако жената иска да я вържа? Брат, ако жената иска да я вържа, значи е много игрива. И аз бих се позабавлявал на твое място и бих ходил да спия две бири да изгледам един матч, докато съм я завързал с белезниците. А примерно някакви други неща, никога не ти се е случило при жена, за да каже, ей сега, да, ще се облека палаво, нали, ще се облече като медицинска сестра или ето, вземи това дилдо. Жената ми каже, вземи това дилдо. Не смятай, че ще бъде много добре. Тези момичета, примерно, които са на 16, 17, 18, 19, там колкото са, е, пат ли си по някакви по-извъртени неща, примерно да ги връзваш, някакви секси играчки да се използват или са още не знаят? 50 на 50. Има такива, които харесват, има такива, които не харесват. Какво харесват? Първо, белезници ли, шипове ли, какви неща харесват? Белезници, къмшици. Къмшици? Да. Искаш да кажеш, че първо някой твой съученичка обича къмшици? Да. Тоест, обичат ли секс играчки или не обичат?
обичат. Какви секси играчки, примерно? Да ги връз... Топчето. Топчето. Е, на коя ти се е случило да иска? Какво ти казва? Че иска топчето. Какви секси играчки си използва? Кажи само една, която примерно си използва в последно време. Белезници. Белезници. Благодаря ти, приятел, ето, вземи един ваучер да си вземеш белезници. Чао, приятел, чао. А ти какво искаш? Искаш ли да използваш някакви секси играчки, примерно да вържеш, да вземеш някакви попчета, нещо, или ти си от скромните? Мога да я вържа, да. Мога да я вържа. Брат, както и да е, жена е. Дупка ли е, златно е. Хората са го казали.